огромна за това, че ни предстоят много хубави неща. Такива хора трябва да стават вайрал, според мен. И аз съм най-впечатлена, че основната част от репертуара са български песни. Да. Направо не мога да повярвам. Браво, момчета. Браво, браво, момчета. Продължаваме на тема млади творци, млади готини хора. Сега ще ви срещна с Йоана Димитрова, която беше участничка в X Factor, която дълго време я нямаше на музикалната сцена, но отново избухва с една нова песен, която се казва «Розова утопия». Какво е, кога един млад човек е готов да стане родител и други любопитни неща? Йоана Димитрова. След дълга пауза, цели две години, най-после това лято реши да зарадваш своите фенове с нова песен «Розова утопия». Защо точно в този момент? Ами, човек има нужда понякога от дълга почивка, да се оттегли от целият този шоу-бизнес, да се почине, да прекара време с човека до себе си, да осъзнае и да помисли за какво иска да прави в момента. Аз успях да създам семейство, което за мен е най-важното нещо. И песента се казва «Розово утопия», защото това е моят най-розов период, да чукам на дърво в живота ми. Защото с моя приятел успяхме да запазим това спокойствие и търпение в нашата връзка след една година с бебе, така че ние сме герои. Както вече спомена, ти си млада майка, но като че ли младите хора в днешно време се страхуват да направят тази така прекрасна стъпка, бих казала. Ти какво ще им кажеш? Какво ще ги посъветваш? Да са сигурни, че този човек до тях е човекът, с който трябва да направя тази крачка, защото това е отговорност и не е хубаво детето да следва грешен пример, когато пораства. Аз в момента се чувствам добре с моя партньор и затова решихме да създадем дете и се надяваме да го възпитаме така, както трябва, да не си хвърля бокуците на земята и да е възпитано. Възможно ли е човек да се чувства на 100% сигурен, че е готов да стане родител? Не изобщо. Никога не си готов на 100%. Това аз почувствах, че вече е време за това нещо, защото се чувствах добре с Лео, който е моят приятел. Не съжалявам за нищо, искам даже да имаме още деца, дай Боже! Прекрасната Алая, това лято направи една годинка. Как отпразнувахте? Реших да направя украса и така нататък. Събрахме се близките и отпразнувахме едната годинка. В днешно време социалните мрежи като че ли налагат голяма пишна украса. Смяташ ли, че повечето хора вече се чувстват длъжни да правят такава голяма украса за празниците? Имам чувство, че хората, ако не видят, че ти си направил голяма украса за детето си, сякаш не си дал от себе си за него. Някакви такива предразсъдъци са създадени, които са много грешни. Други хора пък предпочитат абсолютно по никакъв начин да не се снима празненството. Така че, според мен, всеки да си го прави както си го чувства, защото никога няма да угодиш на обществото, както и да го направиш. Не бива да служим на обществените мнения постоянно. Това означава ние да загубим абсолютно себе си. Аз пък, например, никога не съм държал на рождените дни на детето ми да има някакви пишни украси, да има някакви свещи, фойерверки, чудеса и така нататък. После що? Само за да качиме в интернет, да кажем, вижте ние как празнуваме като национален празник рождения ден на детето. Да. Така че всеки както си го усеща. Освен това, Дария не помни каква е била украсата на шестия рожден ден. Помни кой е бил аниматора, примерно. Да. И някакви други емоции, които се случили на самия рожден ден. Така че... Въпросът е, че има такива фирми, които предлагат, особено на инфлуенсъри, на мен покрай раждането, покрай кръщенето, вече наближава и първият рожден ден, ти предлагат много пишна украса, защото една тайна от бизнеса с Лора може да ви издадем. Годеж, сватба, раждане на дете, кръщене, това вдига последователите, създава се един хайп около твоя профил. Аз очевидно си споделям живота, но не смятам, че балоните и конфетите са по-важни от посланията и чувствата, които можеш да предадеш на някой като родител. Иначе аз смятам, че понеже стана въпрос кога един човек е готов да стане родител, когато любовта между вас е толкова голяма, че ви искате да споделите с трети човек. Жора, само да те питам, ако не раждаш тия детето, ти вдигат ли за последовател? Ами Гала, да. Информативно, другото, така да знам. Те ти питаш една приятелка, нали? За една приятелка питам. Сега да питам и развода носи ли също екстра последователи? Според мен повече. При мен беше преди да имам инстаграм. Словам скоро. Така че да. Но така ли? Децата трябва да бъдат плод на любовта. Като казах плод, тук пред мен стои моят най-любим плод на тази планета. Ананасът, просто си го чувствам. Говорили сме надълго и на широко за него. Помните в един квиз разказвахме как
през 18 века на нас е бил абсолютна екзотика в Европа и са го ползвали едва ли не като ваза, така да спи скъпо на масата и в сегашни пари 15 000 долара. Е струл един ананас. И под найем са взимали, защото не могат да си го позволят всички. Под найем, да. Да, ще им дадеш ананаса, че нашите ще идват да не се изложа пред тях. Ами сега ти ще трябва да имаш ли ананаса? Ето, ето, Криси, за уикенда ти ще имаш ваше. Трогната са. Юре, само бързото днес в много аранжировки, като каза как фирми предлагат украси, в много аранжировки, които правят фирми, ананаса е на много почетно място и участва в всякакви такива красиви, натюрмортни аранжировки по маси, по всичко. А вече стои като инсталация.